на видео, което ще може малко кратко това видео и кажа хора, но днеска отново ще ви помогна за едни мисии. Сега съм спрял музиката, чакайте. Така. И както казах, ще ви помогна за изпълнителни си. Може би ви е омръзнало да се трепите зомбите само за фамите XP и е омръзнало, че нямате с кой да играете, да изпълните другите XP мисии на тези. А това днеска аз ще ви помогна и за двете неща. Едното нещо ще ви е малко по-трудно да ви кажа хора. Но anyway. И искам да кажа, това изглежда на колко, на мен ми изглежда някакъв фуд. На мен ми изглежда някаква храна дето, като не Фос Бей, биси, които там на мен ми изглежда. На мен не ми изглежда на колко да ви кажа. Да ви се го сложи. Може би ако бях го сложил малко по-различно, може би ми прилича, но... Значи, вие може би наистина ви може да убивате зомбита, да фармите доста XP, но има един друг мап, който може да фармите XP. И аз дори съм го направил в Ебет. Значи, къде е? Ето го. Значи, ето го кода, ето го мапа. Това е нещо като копирайт на Python. И това дава хиляди XP. После показва, че получавате малко, но ви получавате доста Water XP и фистика. Не мисля, че сега създадем ще маза фистик. И това е първото нещо, което обяснението мап ви дава хиляди XP, после да се забавлявате на този мап. Другото нещо е, че как да изпълним тези с тиммейта. Можете да ми пишете в коментари, че аз ви трябвам моята помощ за experience. Дайте си името Иван Ломби в Edcore Friendly Quest. Идвайте, изпълняваме всичките quests с тиммейт. И това е. Това е дори единствен шанс. Искам да ви помогна да вземете тази кола. И това видео ще бъде малко отколкото миналото, защото да ви кажа, хора мои, кажете ми на какво снимам, не знам какво снимам на Fortnite. Исках много да снимам на Fortnite, но не знам всичко на какво снимам на Fortnite. Затова ви казвам това. И ще ме чуете тихо, защото не искам да бъде шум малко да ви кажа. Еки семейни проблеми имаме вкъщи, затова. Когато да кажа... Просто искам някакси емот да кажа нещо друго, не знам. Не знам просто какво кажа, аз искам много да направя някакво готино видео. Сещах се за видео минути, Fortnite видео, но 100 пъти вече не знам кога снимам за Fortnite, някакви чаленджи и не знам. Пишете ми просто, каквото е, ще го направя нещо такова видео с него, с Fortnite. Но може да направите с вас видео, може и това да е, как ви помага. Зато ако искате да ви помогна с тиммейт мисиите и да ги имате за тракула, дайте си името в коментарите, тракувам ви и играем да изпълним всички мисии и сте готови. Изпълнете са мисиите, които имате с Friendly Quest. С Friendly Quest с такова. Това ще бъде кратко видео. Това е почти нещо, което ще в Fortnite съобщение. Не знам, почти не знам, може да измисля някой име. Абонирайте се, лайкайте и аз съм голям гейминг и да видим пак.